Здравейте, това е 10-тият епизод на подкаста Английската говори. Днешният ни гост е Иван Балабанов. Иван, здравей. Здравей, приятно ми е. И на мен ми е приятно. Кой е Иван Балабанов? Първо да благодаря за поканата, благодаря, че ме поканихте общността на подкаста на Английската говори. Аз съм ученик в 12-ти клас на езикова гимназия Пловдив, на 19 години съм и през изминалата година бях председател на ученическия парламент на езикова гимназия Пловдив. Това го знаем. И сега? Аз занимавам се с много разнообразна дейност, обществена, образователна. В училище последната ни година е доста динамична, занимаваме се с подготовка за различни изпити, наскоро взехме ДСД сертификат. Чистито, ти се взел с C1, ти ми каза. Да. Супер, как мина ДСД-то? Добре беше, не беше трудно вече, когато седнахме на масата да напишем изпита, но подготовката беше продължителна, натоварваща в миналата година, особено 11 клас. Но в крайна сметка, когато човек работи последователно и изпълнява ангажиментите, които учителите по немски поставят в нашата гимназия, няма защо да не се справи. Повечето се справиха с доста добри резултати, затова... 12 клас ти ми каза да не те питам за кандидатстването. Докато не се случи, няма да казвам нищо 100% сигурно. Разбира се. Грубо казано, в чужбина или в България? Най-вероятно в чужбина за момент. Защо? Образованието в България, ако иска човек да се занимава в по-точните науки, сферата на технологиите и иновациите, не би могла да даде толкова добри резултати, както в другите страни, като че ли в чужбина повече оценяват към момента науката и по-строгите дисциплини, точно като математика, физика. Ти натам се насочил? За сега да. Дълго време, една година си бил председател на ученическия парламент в нашото училище. Да. Виждам, че си донесъл някакви материали. Как би описал твоята работа тази година в нашото училище, миналата година? Миналата. Според мен аз и екипа ми се справихме доста добре, имайки предвид очакванията към един ученически съвет от този тип. Като цяло успяхме да направим доста неща. Тук сме си извадили различни постижения, които сме направили нашия управителен съвет на ученическия парламент. Мога да разкажа за някои. Ако трябва да резюмираш написаното. Нещата, които са извършени в мандата на ученическия парламент 2022-2023 учебна година. Кой е бил с теб, освен ти като председател, кои са били помощници? Ние бяхме екип от 5 човека. Според устава на ученическия парламент управителният съвет се състои от един председател, двама заместник-председатели, пиар и секретар, като екипът ми беше вариращ, имам предвид между тези 5 функции, всеки изпълняваше почти всякаква. Аз бях председателя, останалите бяха Любомир Раев, Димитър Атанасов, Дара Кръстева, Ивон Григорова, която в момента е председател на ученическия парламент. И дейностите, които успяхме да извършим, аз изключително много се гордея с възможността да възобновим някои традиции в нашето училище, като например гласността на учениците спрямо избирането на песни за ученическия звънец. Помня, че всяка седмица имаше различна песен, която беше предварително гласувана на събрание на ученическия парламент. Към края на годината мисля, че това се отмени или нещо. Имаше набор от песни, които бяха избрани от учениците, предложени на, първото събрание на ученическия парламент, и оттам нататък бяха и подредени като приоритет след коя следва. Също възобновяването на традицията след дългата пандемична пауза на честването на Деня на ученическото самоуправление. Спомням си, че организирахме голямо събитие и около този ден. Не беше на 9 май, както е традицията, но в крайна сметка го извършихме, защото и 9 май е празник на гимназията и Ден на Европа. Всяка седмица казахме за звънците. Коледният базар на територията на училището и центъра през миналата година, не тази, 2022 година, декември месец, също беше доста успешен. Включиха се около 40 доброволци от английската гимназия и от други училища. В това отношение помогна и нашата организация Съединението прави силата. С средствата, които бяха събрани, успяхме да помогнем на децата от Центъра за специална образователна потребност, децата аутисти, които имат необходимост от таблети, и бяхме закупили 7 таблета, с които успяхме да помогнем по някакъв начин тяхното дигитално образование, както и до закръгляне на сумата от обещаната 2000 лева за закупуването на различни пособия, които са пък необходими за тяхното
вече всестранно образование, химикали, моливи и други такива ученически пособия. Чествали сме различни дни, отбелязахме деня против тормоза в училище, Деня на Европа казахме на Деня на гимназията в Панаира, Свети Валентин, раздаването на валентинки, Ден без раница на училище и други. От друга дейност, която сме извършили, е озеленяването в двора на гимназията в Деня на ученическото самоуправление. Провеждането на Деня на ученическо самоуправление го споменахме. Стартиране на членство в Национален ученически парламент. Това е една инициатива на наши съученици, които вече са завършили преди няколко години. И миналата година това за мен беше доста голям успех като за ученическия парламент в перспектива, защото присъединихме се нашия ученически съвет, ученически парламент ЕГ Пловдив, към Национален ученически парламент и заедно с представители на другите училища от цялата страна можем да коментираме различни инициативи, различни младежки политики за подобряване на образованието и всички въпроси, които пряко касаят учениците. В това членство можахме да се възползваме в последните месеци на нашия мандат през изминалата 2023 година, преди изборите за ученически парламент, и участвахме на националната конференция на Национален ученически парламент, където обсъдихме различни теми като борбата с насилието, външното оценяване, дигиталното образование и също ученическото самоуправление и доброволчеството и участието, което за мен беше изключително важно, да насърчим участието на учениците от гимназията да участват в повече доброволчески прояви. Езикова гимназия Пловдив е винаги на челните места по всякакви образователни показатели, най-високи оценки на матури, олимпиади, състезания, но смятам, че трябваше да се обърне наистина доста по-голямо внимание и на участието в различни социални и извънкласни дейности на учениците, които да ги ангажират тях с обществените процеси на България и не само на България, Европа и света, защото в крайна сметка това е бъдещето и толкова не се интересува от въобще всички обществени процеси, които пряко засягат и младите, и въобще страната и Европа. Няма да има светло бъдеще за нас. И също други успехи на ученическия парламент, като съвместна работа с Сдружение Съединението прави силата, нашата организация. Последните направления през мандата можахме да закупим това даже беше преди мандата, успяхме да закупим тоалетна хартия и течен сапун в рамките на един месец, което беше пряко финансирано единствено и само от Сдружението. И тук е добре да отговоря на въпроса, понеже много хора питаха защо изведнъж всичко спря с тоалетната хартия и течния сапун. Нашата идея беше наистина да се продължи периодичното подпомагане на училището в това направление, но не беше достатъчно добре измислено като поддръжка и като въобще пазене на чистота от учениците. Натъкнахме се на грозни гледки в тоалетните и това принуди и всички членове на организацията, които всъщност гласуват. Това не е еднолично взето решение от мен или някой друг за финансирането на закупуване на тези пособия за хигиена. Това също ги потикна да спрем, защото не веднъж сме предлагали и в ученическия парламент, и на събрание на Съединението прави силата като една от каузите, които бихме могли да се занимаваме през следващия месец, закупуването отново на тоалетна хартия и течен сапун за гимназията. Затова спряхме с това. Отново съвместната работа с Сдружението подпомогна и закупуването на формули по математика за кабинетите. В единия кабинет по математика с преподавател госпожа Ганчева успяхме да закупим формули необходими за 12-ти клас, които са задължителни всъщност за матурите. С останалата част от средствата от коледните базари, заедно с помощта от доброволци на Съединението прави силата, защото не участваха само учениците на английската и други хора от други училища. Закупихме 4 пейки в двора на гимназията, които са поставени. Всеки ден те се използват от учениците. Поставянето на метално сърце за капачки в двора на гимназията бе инициирано от 4-то общо събрание, ако не се лъжа, на Съединението прави силата. И със съдействието на директора на гимназията и ръководството успяхме да поставим това сърце, в което в момента се пълнят капачки. И средствата, които се получават от продаването на капачките, защото те са поставени от една фирма, която се занимава с пластика, ще отиват в бюджета на ученическия парламент на гимназията. Към момента все още не е запълнено сърцето, за да се изисква изпразване и съответно получаване на средствата, които ще използват бъдещите управителни съвети на ученическия парламент. Тоест Съединението прави силата, тук силата има само
инициативна роля. А защо не е запълнено според теб? Вече от много месеци? От много време и мисля, че тази тенденция на... защото в началото наистина много бързо се напълни до половината. Лека по лека намаля, предполагам, че учениците или забравиха, или нямат толкова голям интерес към поддържане на чистотата всъщност. Първоначалната мотивация след монтирането се изпари. Други инициативи, които са съвместно с Сдружението Съединението прави силата, до финансиране на благотворителния базар, спомням си, че ние като управителен съвет на организацията се намесихме с закръгляне на сумата от 4000 лева, ако не се лъжа, миналата година, както и различни дарения за библиотеката под формата на книги от Сдружението и от отбора на гимназията Келвин, ако си чувал. По физика, да. С госпожа Кацарова и Казанджиева. Да. И това са също като други постижения на нашия управителен съвет, посрещането на делегатите от Европа, от различните членки на Европейския съюз по програмата Модел на Европейския парламент. Вие ли организирате или ръководството? Не, ръководството на гимназията го организира, но ние ги посрещнахме и запознахме с училището и ги разведохме, след което те ни поканиха. И не само от Дания, имаше от много други държави, да, също от Дания по-късно бяха дошли тази година, но след това ние получихме и покана да участваме в националната среща на Модел на Европейския парламент на национално ниво в София от първа английска гимназия, където можаха да се обсъдят различни теми като заетостта и социалните политики, транспорт и туризъм, конституционни работи, култура, образование, човешки права. И това е един от многото механизми, които са приети от 90-те години до ден днешен за пряка намеса на младите в политиките на Европа и света, които пряко засягат всъщност тях. Защото това беше нашата главна цел, да увеличим и насърчим ученическото самоуправление, което е гарантирано в България от законодателството през 2016 година и трябва да със сигурност да участваме в каквито има механизми за влияние на учениците във въпросите, които пряко ни касаят. Много плодотворна работа, много обемно. И би ли описал твоята работа в ученическия съвет като успешна? Със сигурност, да, мисля, че беше доста успешна. Да. Защо не се кандидатира повторно? 12-ти клас е доста динамичен клас и смятам, че нямаше да бъда максимално ефективен и пълноценен за гимназията, затова предпочетох да запазим успехите, които са постигнати в миналата година като кулминационни в нашата работа, като ученически парламент. И да дадем всъщност шанса на останалите да продължат нашата работа. Аз наистина много насърчавам и апелирам да се занимават с подобни дейности, които са не само на училищно, но и на национално и международно ниво. Представянето на гимназията към новия ученически парламент. Защо? Защото това е начинът ние младите да определяме бъдещето си и всички съюзи, и ООН, и Европейския съюз, УНИЦЕФ към ООН, всички те искат да направят това нещо младежите от перестройката до ден днешен да бъдат овластени, защото това е една от причините, липсата на овластяване на младите и липсата на гласност у младите е вероятно една от причините за проблемите в миналото, за войните, защото това е бъдещето и то, ако не бъде насърчавано, подпомагано и да няма паритет в гласността и равнопоставеността между поколенията, между генерациите, това е доста голям риск за бъдещето, защото... Предпоставка за много проблеми. Точно, и ако те не бъдат вкарани още от по-ранна възраст, не навършването на пълнолетие, защото света в момента има най-много, от цялата история на човечеството, най-много в момента са младежите на света. Над сигурно милиард има до 18 годишна възраст младежи. Между 14 и 18 годишна възраст. И това означава, че тези хора със сигурност трябва да бъдат попитани дали наистина това, което се случва в държавата и света, дали това е правилното за тях, защото не да бъдат само като обекта и като един субект действащ ефективен. В тази връзка според теб, трябва ли младите учениците до 18 години, да кажем от 14 до 18 години, да имат право да гласуват политическите избори в страната? Да, според мен със сигурност и не само, и на европейските избори. Знаем, че много страни имат на по-ранна възраст гласуване, но не просто гласуване, и трябва да бъдат предприети мерки за информираността на учениците, защото голяма част от тях няма и да бъдат запознати. И тук идва и нашата роля като младежи, които искат да направят нещо извън образователната система,
да подпомогнем информираността и в това число и подкаста на Английската говори има голяма роля според мен, защото ние сме младите и те, които ги интересуват тия неща, трябва да казват. Младите говорят. Точно. Да, наистина, много се обсъжда този проблем, дали хората до 18 години би трябвало да имат право да гласуват. Много пъти се споменава за организацията, значи младежка неправителствена организация Съединението прави сила. Да. Нали така? Точно така. Можеш ли да кажеш първо с 2-3 думи да опишеш тази организация и после да продължиш как започна това всичко? Да, значи към настоящия момент Сдружение Съединението прави сила, правната форма е сдружение официално в търговския регистър. Регистрирана е върху... Регистрирана е, да, като сдружение. Иначе, де-факто е младежка неправителствена организация. Тя има за цел обединяването на младите около висши неполитически каузи, докато ние развиваме благотворителна, доброволческа, разнообразна културно-образователна дейност, социална дейност в полза на обществото, обществена полза. Сдружението е една от формите на юридическото лице с нестопанска цел според българското законодателство, известна също като НПО, неправителствените организации. Това е една от двете форми, сдружение или фундация. Каква е разликата? Сдружението има управителен съвет и функционира с съответни органи на управление, докато фундацията е по-скоро като фонд между по-малко брой души, които вече са насочени максимално и пряко към дарителството. Фундацията може да бъде посветена на личност. Стоил Куцев, например, да, също училищна фундация. И мисията ни е да развиваме разнообразна, казахме, културна, образователна дейност, докато всъщност ние обучаваме и многоаспектно бъдещите кадри на България, Европа, защото ние ги замесваме пряко в дейностите на сдружението и то не само на външно ниво, но и вътрешно. Ние сме напълно неполитическа, независима, неправителствена организация. Всички дейности произтичат от младежите, от техните идеи. Зад нас не стои никой, зад нас нямаме някое друго сдружение, някоя фундация или нещо. Всичко произтича от нас, сдружението се самоиздържа и самоуправлява. И това е най-важното. Учениците, младежите и студентите, защото вече сдружението наброява около 120 активни членове. До момента. От над 8 висши и средни училища в Пловдив и София, като въобще всички дейности, казах и управлението и самоиздържането на организацията зависи изцяло от учениците и от младежите и студентите. Как се сети за тази идея? Кога ти беше дошла за първи път? Спомням си, че възникна идеята за създаване на организация в моя приятелски кръг, може би 2021-2022 година. Ти си бил 10-ти клас? 10-ти клас. Първите идеи за създаването на подобно сформирование бяха, може би, потикнати от факта, че аз наблюдавах в английската гимназия и в другите училища в моя приятелски кръг, че има много качествени хора с много големи способности, които обаче са пряко и единствено замесени в техния личен успех, изцяло насочени към работата си с училище и професионалната си кариера. Този стимул и този потенциал, който се крие за всеки един от нас, ако бъде обединен и бъде насочен да гледа в една посока, работата да бъде обединена, тогава можем да постигнем наистина много големи резултати и малките проблеми на ежедневието, които ни дразнат и в училище и извън училище, могат да бъдат много лесно решени чрез общите усилия на тези ученици и младежи. Така че аз мога да кажа, че в началото идеята на организацията беше изцяло свързана с подобряване на ученическия и училищния живот и нямаше въобще представа за подобно разширение, което се случи в последните месеци. Говоря за националното разширение на организацията, създаването на регионални структури, както и в момента предстои през близките месеци създаването на клонове в много други градове в България, защото може да сте запознати, проведохме онлайн кампания в социалните мрежи чрез анкета, в която младежи от цяла България, от областните центрове на страната. За сега колко има областни центрове в България, които имат интерес? Да.
Някои, които вече имат... Официално обособени клонове с управителни структури. Имаме два, които са София и Пловдив. Стара Загора още от миналата година я мъчим, но днес, към днешния ден след анкетата, със сигурност ще се случат нещата, защото вече има желаещи. Желаещите са от градовете София, Пловдив, Варна, Бургас, Русе, Шумен и от Ботевград имаме дори. Стара Загора, Плевен, Велико Търново. Все големите градове в България. И ние с останалите решихме да направим точно някъде април месец миналата година тези промени в устава за учредяването на регионални организации, които пряко да могат да срещнат нуждите на учениците и младежите и студентите в областните центрове и съответно тези организации да заседават в областните центрове, за да могат да привлекат най-много хора от всички райони на областта. Кога е било всъщност създадена организацията? Тоест септември 2022? Септември, да, 2022 година. Събрахме се мнозинството, от които бяха ученици на английската гимназия в зала Съединения в регионалния исторически музей. Който последствие става така най-популярна. Със сигурност, да. Място. Самата сграда има много голяма историческа символика за нас. Тя е построена в края на 19 век от италиански и чуждестранни архитекти с идеята да помещава бъдещия парламент на Източна Румелия. Това е преди Съединението. В крайна сметка никога не функционира като такъв, защото идва Съединението и е работил единствено като областна управа на Източна Румелия. След Съединението вече започва да функционира като музей. Аз забелязах и много хора забелязват, че някакси в тези събрания вие сте винаги, както ти си сега, много официално облечени. Събраните са винаги или в Дома на културата Борис Христов или в зала Съединения. Не ти ли изглежда малко претензиозно това? Да, значи на мен също не ми е много удобно да ходя в тези официални срещи по такъв начин, но идеята на тази формалност на срещите ни е да може ние да се отнесем сериозно към самото дело, защото ако ние сами не обърнем внимание на въобще детайлите, понеже една от целите на организацията е и поддържането на висок родолюбив, поведенчески и чисто човешки морал. Тоест ние искаме да вкараме като нормални, да нормализираме едни маниери на поведение, особено сред младежите, които искат да направят нещо в обществена дейност. И затова, ако ние не се отнесем сериозно, не вярваме и други хора да се обърнат по сериозен начин към нашата кауза и да ни обърнат внимание. Имате ли някаква иерархична структура в организацията? Ти вече мога да разкажа по какъв начин са правните отношения между различните органи в организацията. Да се пуснем в подробности само. Значи върховен орган на сдружението е Общото събрание. Общото събрание избира председател и управителен съвет на сдружението. Управителният съвет има представителни и изпълнителни функции. Управителният съвет е длъжен да изпълнява всички решения на Общото събрание, които са гласувани до следващото Общо събрание. Общото събрание гласува промени в устава, гласува годишна и месечна програма и бюджет. Също Общото събрание, казахме, изменя устава при необходимост с различни видове мнозинства. След това имаме в отношение на регионално ниво, не на общо. Имаме регионални клонове. Регионалният клон представлява местната организация на сдружението в различните областни центрове. Тя се състои от регионално събрание, т.е. членовете от територията на цялата област и управителен съвет, регионален управителен съвет, който е избиран пряко от регионалното събрание от членовете му и той се състои от съответно регионални управители и областен председател, който отговаря за дейността на местната организация пред сдружението и обществото. Ти каква роля заемаш? Аз съм председател на сдружението и към момента моят управителен съвет, т.е. управителният съвет на цялото сдружение, се стреми към разширяване на организацията, включително и национално и международно ниво. Т.е. в нашите правомощия влиза точно изпълнението на задачите на Общото събрание, които са разрешили разширяването чрез създаването на местни структури в различни градове, както и финансирането на организацията, защото нашия управителен съвет има за цел да поддържа различните клонове и техните инициативи активни и също така нашият управителен съвет има за цел да функционира като онова звено, което осигурява единството на организацията, т.е.
да не се разпадне на отделни регионални структури, а да олицетворява точно сплотеността и еднопосочната работа на сдружението като цяло, спазвайки устава, който сме приели на учредителното събрание. Аз съм присъствал на няколко събрания вече и забелязах, че в началото, като че ли ти повече взимаше ролята на преднесен председател, говореше, изнасяше реч. Сега виждам, че сега е Петя, председател в Пловдив и някак си правиш ли го това с идея, че вече завършваш, трябва да предадеш организацията вече на други хора. Вероятно няма да имаш време сега да се занимаваш при кандидатството, след в университета. С тази цел ли малко се дистанцираш като най-видното лице в организацията? Ами по принцип на мен идеята не ми е била да бъда винаги най-видното лице на организацията, но идеята за създаването на тези регионални структури беше правилното разпределяне на отговорностите в сдружението, защото върху мен и управителния съвет, който ръководя, щеше да пада прекалено големи ангажименти, които наистина, както казваш, са непосилни за хора, които кандидатстват. И идеята на това разпределяне на отговорности беше именно чрез създаването на областни структури, на други съвети, които работят на местно ниво. В крайна сметка, събранията, на които и ти си присъствал в последно време, и аз, както казваш, че не се изявявам като главно говорещо лице, тя не е и моя функция, защото това са регионални събрания и на регионалните събрания водещо лице би трябвало да бъде областният председател, който в случая е Петя. Аз като член на сдружението всъщност съм член на Пловдивския клон, а не на Софийския, и съм по принцип длъжен по устав да присъствам на регионалните събрания. И за това, ако имаме общо събрание, което вече сме задължени след тези промени на устава да го правим веднъж годината, вече тогава ще виждаш, че най-вероятно в повечето време ще говоря и аз. Ти си ситуация, ти си в университет. Да. Кой оставаш ли председател на организацията? Към момента това не е напълно решено, но предполагам, че дейността ни ще продължи и на мен и на останалите от управителния съвет под каквато и да е форма, защото организацията има за цел и в близките месеци до края на 2024 година искаме да направим историческото начало на създаването на първата българска международна неправителствена организация. Всеки член в качеството си на част от Съединението прави силата има право да създава клонове, местни организации в различните градове на Европа, с което вече ще се достига до нова аудитория, до нови членове и въобще идеята ни е да запалим с делото си на сплотеност, демокрация, филантропия, добротворство, младежи от целия континент, и това ще бъде една от главните ни цели в бъдещите месеци. Това са много сериозни и много високи думи, нали, неправителствена младежка, международна организация. И независима, трябва да кажем, защото зад нас наистина не стои никой. Да, макар че имаше опити, нали така? Със сигурност да, опитвали се политически организации, което ние няма как да го позволим, имайки предвид, че сме положили доста големи усилия и знаем, че ни от най-хубавите ни години през живота са преминали през установяването и утвърждаването на нашата структура. И в това отношение също бих искал да кажа, че организацията няма да разглежда и няма да обсъжда никога политически въпроси, тя обсъжда само обществени и национални, които пряко засягат младите хора. Да продължа мисълта си. Международна неправителствена независима младежка организация. Но какви са всъщност вашите действия, които подпомагат обществото? Освен тази просветителска дейност и социална ангажираност, която ти спомена сред младите? По принцип нашата организация, казахме, нали, не решава политически проблеми, а решава проблеми в три направления, които могат най-общо да бъдат разделени като енвиронментални, т.е. свързани с средата, която ни заобикаля, социални, т.е. материалната помощ за хората, които имат някакъв проблем, без значение какъв е той. За хора, които са в природни бедствия, в финансови потребности, болест и всичко друго, което е необходимо, буквално финансова помощ. И социални, и културни, казахме ги социалните. Културните са вече всичко това, което няма материална стойност, има единствено духовна стойност, точно така, и е важно за личността и самосъзнанието на човека. В тези енвиронменталните най-често засяга обществената инфраструктура. В английската гимназия през миналата година се опитахме в това отношение да подпомогнем доста, както и в руската гимназия. Тоест подпомагане на буквално обществена инфраструктура и екология. Така бихме най-общо да определим работата ни в енвиронменталната проблематика.
В социалните дейности казахме подпомагане на хора с болести. В момента искаме да организираме и гласувахме на събранието, което също ти беше благотворителен концерт в помощ на едно момче от тета в Пловдив, завършил преди няколко години, което има рядка болест рак. И искаме да направим благотворителен концерт, чрез който ние да се застъпим като общност за него. И за културните в последните месеци бих казал, че това ни е най-силно изразената област, защото почитаме различни събития, празници национални, международни празници, Деня на Европа, както и опитваме се, както ти каза, за образователно-културната ни дейност да подпомогнем в направление с срещи с институции, които имат връзка с учениците и тяхното благоденствие и студентите, да направим по-лесен и по-достъпен разговора между дори политически фигури, които заемат в момента ролята на представители на институции, защото това е една от нашите цели, да улесним диалога и по този начин да улесним и функционалността и да го подобрим на тези институции. От началото, от създаването на организацията до този момент, можеш ли да кажеш топ 3 действия, Иван, действия, които сте направили за подобряването на културата, на социалната обстановка и еко? Да. На първо място бих казал от културна гледна точка, че за първи път в новата ни история България има толкова активна в такъв брой младежка организация, която е функционираща и действителна и всеки върши някаква дейност. В това отношение Съединението прави силата е най-голямата младежка неправителствена, казахме, активна организация, обединяваща ученици и студенти от над 8 реномирани средни и висши учебни заведения. Това ни е най-голямото постижение като културна дейност, която означава единство. Обединение на младежи в Пловдив и в други градове. В Пловдив и в други градове. Това ни е най-големия успех. В отношение на, бих казал, точно уникалността на организацията е по 3 точки: мащабите, възрастта на участниците и съществото на мисията ни за обединение, независимо от никакви политически фигури и каквито и да е чужди външни лица. За успехи, свързани с инфраструктурата, може би най-големия ни успех, въпреки че ние не сме се занимавали толкова усилено, е пейките, които поставихме в английската гимназия, защото там имаше присъствие на членове на сдружението, не само от английската гимназия. И за социалните дейности бих казал коледния базар, който организирахме тази година, т.е. декември 2023 миналата. С част от парите вече доста усилено се подпомага една от социалните услуги в Пловдив за децата, лишени от родителски грижи, с които средства ние вече сме закупили. Особено тук голяма роля има регионалната структура, Петя и нейния управителен съвет, за подпомагането на тези деца и закупуването на различни пособия, необходими за тяхни различни курсове и занимания, като готварство, както и с другата част от парите, тъй като проведохме много разговори с директорката на услугата. Ще бъдат заведени тези деца при подобряване на времето на екскурзия с историческа насоченост, за да може те от първо лице и да ги разнообразим и да разгледат и да научат нещо ново. А защо точно тази институция избрахте? За участието ни на коледните базари няма как да започнем като цяло участие и дейност на коледните базари без да имаме някаква кауза, която да подкрепим. И на първо време това, което ни изникна като може би до някаква степен клиширано, но ние все пак решихме да се застъпим, е да помогнем на тези деца за Коледа. Първоначалната идея беше да им закупим подаръци като едни по-ощетени спрямо останалите ученици и младежи, да получат коледни подаръци от нас, защото ние наистина си мислихме, че те не получават достатъчно внимание, имайки предвид, че са лишени от родителска грижа. Но след разговорите, след базарите с тези институции, всъщност за щастие научихме, че те са отрупвани с подаръци по Коледа. Има десетки фирми, които са ангажирани предварително с това и не би било и възпитателно да ние се включим отгоре на това, защото те първо, че няма да го оценят, второ и да го видят, най-вероятно ще има и отрицателен ефект, защото един вид ще знае, че мога сега да чупя, но до година пак ще получа нови неща.
Между другото, вашия коледния базар, и това не е тайна, събра повече от 7000 лева. Да. За колко? За 6 дена? За 6 дни, да, 7200 и нещо лева. Сега мога да излъжа, да, не съм точно сигурен за сумата. Това е абсолютно голяма сума. Да, голям успех, бих казал рекорд направо за ученическите и младежките базари за такъв кратък период. С тези възможности, защото всички продукти, които са продавани, са изработени от доброволци. Дори аз имам една картичка. Точно, да. Има съвсем там дребни инвестиции, си спомням, от 300-400 лева, които за осъществяването на базара, което е нещо минимално на фона на събраната сума. Но тук има и голяма роля гражданите на Пловдив, всъщност бих ги поздравил, защото те се включваха без да задават каквито и да са въпроси, само като чуеха, че става въпрос за деца, с дори дарения, без да закупуват никакъв продукти. Често нашите щандове оставаха пълни, без всъщност да са продавани неща и хората си оставяха чисто като благотворителност. Да. Тоест да обобщим, формирането на организацията като независима, уникална организация от младежи на тази възраст. Второ, подпомагане на деца без родители. И трето, ти спомена за пейките в да, като инфраструктурно, със сигурност. За сега, т.е. организацията съществува от година и половина, може би. Да, от година и половина. И до сега са направени доста дейности, бих казал, доста активни. Със сигурност, да. Могат да се разгледат социалните мрежи, всеки от вас да види. Всичко там се споделя. Скоро забравих да спомена, нашия управителен съвет подготвя създаването на сайт, където още по-структурирано и функционално ще могат всички да достигат до важната информация за организацията. Ще имаме както каузи, така и история, така цели и мисия и всеки ще има достъп до него, за да от първо лице да се запознава с нашата дейност. В 2-3 изречения можеш да кажеш за целите на организацията през тази 2024 година? Целите през 2024 година е Сдружение Съединението прави силата да обхване поне 10 областни центрове според съвременното териториално административно деление на България, като в това отношение казахме, че вече имаме зелена светлина, имайки предвид интереса на млади, будни хора от цялата страна и създаването на клон в някои от западноевропейските държави. В това отношение ние като кандидат студенти в тези страни ще можем със сигурност да изиграем значителна роля. Със сигурност, както и утвърждаването, бих казал, на организацията като стабилна, независима и саморегулираща се структура младежка. Защото това е много важно, не просто да създадем клонове, но и те да бъдат устойчиви във времето и наистина да дават стойност. Всяка наша кауза не е толкова ефективна и голяма, но като малки стъпки, които трябва една след друга да извървим и лека по лека наистина да достигнем до възможността да даваме наистина пълноценна и пълномащабна помощ на държавата и хората въобще, тогава вече ще можем да бъдем наистина и действително полезни. Точно за това е следващия ми въпрос. Смяташ ли, че е възможно да помогнеш и възможно да направиш някаква наистина make the difference? Направиш наистина голям стъпка, без да си подкрепен от политическа сила и без да си в политиката? Да, според мен със сигурност можем да направим голяма промяна, но това, което осъзнах още 2021 при идеята за организацията е, че промяната няма как да дойде отвън. Промяната може да дойде единствено и само от всеки един от нас, който иска да направи нещо ново, който не е доволен с това, което се случва около него. И така единствено с волята на единицата на човека, защото нашата организация, което наскоро споменах, е такава формация, която подкрепя всеки един в тази общност. Тя е трибуна и лост за всеки един младеж, който иска да изяви себе си и въобще да успее в живота, защото ние ще подкрепим абсолютно всеки от нас и не само. В това отношение искам да кажа, че нашата организация, развивайки дейност, която е далече от законодателството на България, защото ние не се занимаваме с политика и ние не искаме да правим закони, да правим буквално неща, които на нас не са ни нужни, защото имаме вече способите и вече на действащото законодателство да помогнем по духовен начин, по един начин, който е различен от политическите промени, по духовна революция, това исках да кажа.
Защото ние не се борим за промени в държавата, ние се борим за промени в нравите на хората. Това е нашата промяна. А според теб не трябва ли да се борите за промените в държавата точно? Ами тези промени в държавата ще последват от промяната в духа на хората, в тяхното отношение към тези проблеми, защото няма как да очакваме да стане нещо различно в българския парламент, когато тези народни представители са всъщност пратени буквално от нас, от хората, от обикновения човек. Този в парламента не е по-различен нито от тебе, нито от съседа ти и роднините ти. И в това отношение смятам, че първо трябва да настъпи промяна на общността на масата от българи и тогава вече те могат да определят наистина съдбата си качествено. Такава ситуация. Един от членовете на организацията решава да свърже живота си с политиката и да бъде, например, депутат в парламента, в българския парламент. Да. Какво е твоето мнение за това? Мога да прочета един член на устава на организацията? Не искам член, не искам с официално, искам с твоето мнение на Иван Балабанов. Да. Ако един член реши да бъде политик или член на парламент? Първо с политик. Политик по принцип. Да, ако той е прекратил членството си в организацията, за нас това няма никакво отношение вече. Ако не? Ако не, тогава вече ще бъде изключен от организацията от управителния съвет на Сдружението, защото всеки носи финансова, морална и политическа отговорност дори към Сдружението. Забранено е на членовете на управителните съвети, на клоновете, на регионалните клонове да комуникират с политически лица без съгласието на управителния съвет и общото събрание. Ние допускаме разговори с политически лица единствено и само ако те представляват дадена държавна институция, защото целим подобряването на диалога. Като с Тютюков, мисля, че. С Тютюков, с Продължаваме промяната, които ни поканиха на среща с всички граждански организации. И въобще видяхме, че това са способите наистина на неправителствените организации да влияят непряко. Според мен, както одеве говорихме, че дали може да направим ние промени без да се занимаваме с политика, непрякото влияние е много по-силно от прякото. Защото ние можем да направим тези малки стъпки, тези буквално като хомеопатия. Лека по лека, капка по капка, вир става, да успеем да направим тези промени на най-чисто съзнателно ниво и оттам нататък вече хората ще си променят съдбите. Мога да отбележа, че ти имаш прекрасни ораторски умения. Благодаря. Всеки твой отговор е като едно прекрасно съчинение. Всички знаем, че си добър човек, който пише добри есета. Спечелил си не веднъж конкурса на фондацията Стоил Куцев Даскала за най-хубавото есе. И в тази връзка, може би най-очакваният въпрос от днес: Иван Балабанов в политиката. Да или не? Не, за сега не. Ако такова нещо се реши, сигурно ще бъде споменато навсякъде, но към момента искам наистина тази наша кауза да си остане съвършено чиста като диамант, изцяло младежка, изцяло неполитическа и да остане такава, така е в момента и така да си бъде. Но не изключваш ситуацията, когато твоите амбиции те заведат в парламента, не знам. Не мога да говоря за себе си след 10 години. Ясно е, че винаги ще се идентифицираш с твоята организация. Тя винаги ще бъде твоя, така или не, че мисля, че така съгласен с това. За жалост, аз искам да е доста децентрализирана организацията и не искам да привличам толкова вниманието към себе си, защото... Да, аз съм напълно съгласен, не го виждаме това и аз поддържам лично това, но все пак вътре сам със себе си, когато оставаш, мислиш, ето аз създадох това е мое нещо. Разбирам го това, да. Да. Но, т.е. за сега политиката да е. Бъдеще, вероятно. Не знам, не мога да говоря за себе си. Тогава. Ти си социално ангажиран човек, високо социално ангажиран ученик. Явно следиш за политиката. Как ще опишеш политическата обстановка в България с 3 думи? С 3 думи? Да. В момента. С 3 думи политическата обстановка. Това е много трудно да бъде с 3 думи написано. И да не са некоректни думи. Да. Ами бих казал, че в момента под 3 думи имаме едно коалиционно правителство, което се опитва да направи промени въпреки своите партийни доктрини и прави компромиси спрямо партиите и членовете си в тези партии в името на България. Силно се надявам да е наистина в името на България.
в това отношение членството ни в Шенген, приемането на еврото и всички други въпроси, които засягат ясното обособяване на България като част от цивилизацията, като част от западноевропейския свят, като част от онова пространство геополитическо, което тя е избрала да бъде през 20 години. Даже наскоро в това отношение смятам, че организацията ни ще се заеме да чества 20 март, ако не се лъжа. Се навършват 20 години от членството на България в НАТО. Така че още в началото на този век България е направила един цивилизационен избор, който силно трябва да поддържа и да реализира до край. Лично аз и вероятно нашите зрители и слушатели ти пожелаваме успех във всички твои начинания, в начинанията на Съединението прави силата. А как ще оцениш текущия мандат на ученическия парламент в училището? Пожелаваме много успех. Искам да бъдат още по-активни и да продължат това, което ние правим. Със сигурност бих искал да работят повече с нашата организация, защото това е един от начините ученическия парламент и училището да просъществува като успешни. В това отношение бих казал и, че в устава на ученическия парламент е изписано, че всеки мандат трябва да се стреми към партньорство и с други организации, които са неполитически и независими, в името на техните каузи. Добре, благодаря ти много. Прекрасно интервю. Господин Балабанов. Чао. Чао.